съжалявам, че тук не проблема да си ангажирано с средствата за масово осведомяване. Излязоха значително по-рано. Добре, че тук има представител на една от тях, за да сложи отпечатък върху това, което направихме днес. И ако търсим новина, то за мен е разочароващо това, че представителите на местната власт отсъстват. Благодаря на община Криводой и община Оряхово, че са направили това усилие да са тук. А по моя лична преценка, идвайки от местната власт, съм се учудвала многократно, защо и госпожа Васкова го каза, и госпожа Иванова го каза, защо там са най-големите възможности за корупция. И това се корени наистина в обществените поръчки. И даже съм наблюдавала случаи, при които лицето, физическото или юридическото, което тя разпечели обществената поръчка, само разработва документация по нея, както и договора, който предстои да бъде сключен. Най-важното нещо, което смятам да направим като извод от нашия форум, е това, че непрекъснато от нас трябва да пулсира вниманието върху това, че в България има корупция на всички нива, иначе европейските доклади нямаше да са с толкова негативни изводи, че ние трябва да си го признаваме и че освен да пишем в някакви програми мерките, които бихме предприели, трябва да пристъпим към наистина реални действия и резултатите да ги покажем на тези, които го очакват от нас, а това са гражданите и бизнеса, да ги покажем не като резултати, колко случаи сме констатирали, а колко случаи сме успяли да преодолеем във всяка една институция, така че мисля да се оправдаят очакванията. В края на нашия форум с пожелания за весели празници, здраве и благополучие, професионална иновативност и успех на творческите идеи за всички вас. Закривам 22-я обществен антикорупционен форум и ви желая в бъдещата ни работа да има наистина смисъл и да се доверяваме между си, така че да постигаме общи цели, които си поставяме. Благодаря ви, желая ви!